Добре дошли в Лудогорието, земята на капанците, Дели Урман, на турски Лудата гора. Намира се Разградско, Кубратско и Спирихско. Капанци е етнографска група българи, живеещи в североизточна България, Разградска и Търговищка област. Капанци са жителите на селата Сеново, Дряновец, Осенец, Садина, Гецово, Топчий, Кривня, Каменово, Ушинци, Желязковец, Бошката махала, град Разград, Опака, Островче, Богданци, Васил Левски, Тузвушка община, Попово, Хлебарово, Цар Калоян, Езерче и други. Днес те населяват 16-17 села в Разградска, Русенска и Търговищка област. Сочат ги за потомци на прабългарите и траките. Смятат се за една от най-старите български групи. Първото известно писмено сведение е от 1640 година в данъчен регистър за село Равно, в който е включен Стоян Капанец. Старото коренно население в капанските села почти 2 века контактува с придошлите от района на Стара планина балканджии. И между техните говори се осъществява интересна интерференция от там специфичен диалект, особено в селата Тетово и Юпер. По най-съществените си белези, говорът в тях не е от мизийски, а от балкански тип. Съществуват много хипотези за произхода на името Капанци и хипотеза 1. Името на характерната женска риза, наречена капанка с шевица на капки. Това е снимка от капанска риза в Осенец. С хипотеза 2. Капанците са наследници на непокорните боили, които били закапени, заточени на запад от Плиска по време на въвеждането на християнството за официална религия в България от княз Борис I през 9 век. Хипотеза 3. В този район прабългарите устроили капан на византийците, следствие на което всички те били избити. Произхода на капанците е много стар и се свързва с прабългарите и датира от 15 век. Бит и култура. Битът на капанците се определя от основния им поминък – скотовъдство и земеделие. Векове наред те ревниво се опират на традициите, които спазват и днес, а гостоприемството, техния темперамент и склонността им към веселие и песен очароват всеки. Традиционното капанско облекло е изработено от памук, вълна и коноп. Характерна за женската двупрестилчена носия е дългата риза капанка с шевица на капки. Мъжкият костюм е чернодрешен, а ризата е с широка пазвена шевица. Капанските шевици, изпълнени в тъмни цветове, червено и черно, изобразяват растения, птици, хора и покъщнина. Истинско преживяване ще бъде посещението на възстановения етнографски център в село Побит камък, община Разград. Като за крепост на съхранените им традиции се счита Садина, където има действащ музей, свързан с облеклото, обичаите и бита на капанците. Садинските баби изработват за гостите на комплекса типични за този край капански пешкир, китки против уроки, нашити на ръка кърпи и други ръкоделия. Усещането, че си в епохата на българското възраждане, продължава и при разходка и старинния квартал на Разград – Вароша. Целта на експозицията е да представи духовният свят на капанците, обичаите, характерните носии и предмети от бита. В двора на музея се изнасят фолклорни спектакли от местния капански ансамбъл, представителите на който с любов демонстрират различните ритуали и обичаи, като коледуване, лазаруване, капанска сватба. Фолклорът на капанците се характеризира с богато разнообразие от песни, танци и обичаи. Характерните танци са капанска ръченица, саджек, дребничката и други. Основни музикални инструменти са гайда, кавал, гадулка и тъпан. Храна. И тук, както и навсякъде, посрещат с прочутата капанска баница курма или курма.
Приготвя се от пресечено с мая прясно мляко, точени кури, яйца и сол. Друга баница е плакета, баница с подсилено овче мляко. Баница с подсирено овче мляко. Другият деликатес, с който се гордеят, е киселото мляко от овче или биволско мляко. Не случайно са му определили и панаир на киселото мляко. Вместо захар, местните хора са си подслаждали с маджун, приготвен при варенето на захарно цвекло. Други традиционни капански гозби са маджунена каша, раки, това са пълнени сухи чушки с булгур и ориз, булгур с лопуш, лопуш е лапът, лучени пера с мляко. Баници, плакета, гюзлемета, пилци, пиленца, това са зелеви сърми с булгур или ориз, големи като детско юмруче. Лозови сърми, куча, това е варено жито, ошав, пълнени пиперки с булгур и ориз и много други. Капански диалектни думи. Силно якане вместо момиче, момича, бейли, бълхи, гудя, турям, слагам, скътвам, кандисвам, скланям, съгласявам се, назландисване, колебание, кандърдисване, убеждаване, накерне, напразно, амсалак, глупак, серсемен, задрастеняк, уракня, врата, чатър-патър, набързо, чувен, тенджера, улеш, улешка, охлюв, пиперенца, селска натурална трошия, синия, ниска кръгла дървена маса, голяма кръгла тава, бяс, невъзпитан див младеж. Употребява се предимно в Дряновец. Представям си как някой баба вика, го тоя бяс. Балдър. От много, балдър години. Не съм те виждала от балдър години. Чомбер. Железен обръч за каца, но и черна или червена за братка. Недогойдарено. Недовършено, недоизкарано. Раки, раци, пълнени с ориз и булгур, сушени червени чушки, които се готвят в бульон от зелева чорба и прочее. Трябва да си отваряме комбалите, т.е. да сме внимателни. Трябва да си отваряме очите. Трябва да си отваряме комбалите. Поздрави от Лудогорец!